Здравейте всички и добре дошли в новото видео. Или както се казва на корейски, Орен Мания Йо. Long time no see, дълго време не сме се виждали. Приготвила съм се тук, защото ще отида до магазина. И днес искам да ви покажа какво представляват корейските салати. Салатите в Корея не са точно салати, а са видове странични ястия. Тук се наричат панчани. И днес искам да ви покажа поне 8 от тях. Ще ги избера в магазина. Искам да ви покажа най-необичайните, странните и такива, които ние в България дори не си представяме, че може да съществуват. Хайде сега да тръгваме. Ще разгледаме щанда с корейски панчани или салати, странични ястия. Ще изберем най-необичайните от тях и след това ще ви покажа какво представляват. Да тръгваме! И ето ни вече пред щанда с салатите или така наречените корейски панчани. Сигурно ще ви се сторят доста странни на вид. Имаме всякакви цветове, червено, зелено, кафяво, имаме разни стебла, имаме листа, имаме забъркани неща. Сигурно ви се струват доста, доста странни. Сега аз мислех, че 8 ще са достатъчни, но най-вероятно има повече от 8 странни салати. Днес ще се спра само на 8 от тях. Ако това видео ви хареса, следващият път можем да опитаме и други видове. Рецептите за тези панчани няма да споделям днес с вас, защото ми се струва, че продуктите не могат да се намерят в България. Освен това, все още аз самата не умея да приготвям всички панчани. Умея някои от тях, но не всички. Искам да ви покажа, днес на този щанд има промоция и продават един от най-големите деликатеси тук в Корея. Това са раци, накиснати в соев сос. Всички корейци обожават да го хапват това. И може да ми напишете долу в коментарите как ви се струва това като ястие. Ето ме вече от дома. Пред мен са две торбички с най-необичайните корейски салати. Отваряме ги и да видим какво има тук. Сега ще ви ги покажа просто едно по едно. И след това, когато ги опитвам пред вас, ще ви обяснявам точно какво е това. Да отворим и другата турбичка. Надявам се това видео да ви е интересно. Това мирише страхотно. Надявам се да не припадате, когато разберете какво всъщност представляват. Така. Тук също имаме нещо зелено и нещо кафяво и това. Така, приготвих си клечки, с които ще опитам панчаните. Наредила съм всички панчани или салати на български. Не знам как да го кажа. Странични ястия. Ние нямаме такива странични ястия. Ние консумираме салата с основно ястие и десерт. Но при корейците, освен основното ястие, масата трябва да е отрупана с панчани. И колкото повече, толкова по-добре се чувстват те. Панчаните се поставят в малки чиники и от всеки панчан се слага по малко, за да може би да не се наяждаш с тях, а да наблегнеш на основното ястие. Сега започвам да отварям и да опитвам пред вас всеки един от панчаните. Вкусът на панчаните няма да изненада за мен. Аз съм пробвала всички, поне тези, които са тук, но ще изподеля с вас какви са на вкус, дали са солени, дали са сладки, дали са люти. Така че се надявам да ви бъде интересно и хайде да започваме. Първият панчан или салата, който ще отворя, е ето този. Не знам на какво ви прилича, дали ви прилича на гъби, защото това са гъби. Панчан се казва Пього Босот Намур или Босот Намур. Аз много харесвам този панчан. Това са едни огромни гъби, кръгли, мисля, че може би ги има и в България. Ето това представлява.
Просто те се продават изсушени, след това се накисват във вода и се мариноват с такъв специален сос. Те са доста специфични на вкус. Виждам, че са добавили лук и морков и сусамово семе. Нека ви покажа как изглеждат отблизо. Много са сочни, може би защото са били накиснати във вода и са поели тази влага. Много са вкусни. Това са панчани, които аз не мога да приготвям вкъщи, просто защото са необичайни за мен и все ми се струва, че дори да ги приготвям по рецепта, няма да ги издокарам на вкус и вид. Затова и не се и опитвам. По-добре да ми ги приготви по оригинална рецепта някоя корейка. Обожавам ги. Така, продължаваме с следващия панчан. Това са фъстъци. Точно така, корейците приготвят фъстъците като салата. Салатата се казва Танкон Чорим. Има също семена от тиква. Ето и салатата с фъстъци. Така изглежда. Има отново семена от сусам. Панчана е доста приятен. По-скоро вкусът е сладникав, отколкото солен. Има добавени семена от тиква. Те са супер мини. Това е един доста, доста полезен панчан. И е много приятен на вкус. Интересно, нали? Продължаваме нататък. Окей. Това може би не сте го очаквали. Това е сушен калмар. Нека да го отворим. Това определено е сладникаво на вкус. Точно как се приготвя, не мога да ви кажа. Аз определено няма да се справя. Това е калмар, сушен, нарязан на много-много тънки, финни парченца. Ето, може да видите. Добавени са отново семена от черен сусам този път. Това е уникално вкусно. Но е доста така твърдо. Трябва да се дъвче. О, да. Това определено подхожда и с биричка. Да. Определено е сладко на вкус. Не знам дали не долавям оцет в цялата тая работа. Няма специфичен мирис, но вкусът му е малко кисело-сладък. Да. Обожавам го. Видът му е супер прозрачен. Коя следваща салатка да отворим? Така, това тук, вижте колко странно изглежда, това тук е сушен патладжан. Да. Нека го отворим. Предполагам, че е безумно вкусно и разбира се полезно. Ето, вижте какво представлява. Доста интересно. Между другото, в ресторанти съм опитвала по подобен начин приготвени и гъби. Безумно вкусно е, така че предполагам, че и това ще е уникално вкусно. Доста е твърдо, просто защото патладжанът е изсушен първоначално. Това е в сладко-кисел сос. И блюто. Леко пикантно. Много приятно.
Зъбите просто да се упражняват в дъвчене. Определено аз не бих могла да приготвя това. Ние приготвяме патладжана под формата на мусака или просто на пара, пържен патладжан. Тук продават специални машини, с които може да си сушите плодове и зеленчуци. И предполагам, това е приготвено по този начин. Машината просто го изсушава и смуква влагата. И след това се приготвя като панчан. Много е вкусно. И разбира се, семена от сусан. Семената от сусан съдържат голямо количество калций, затова корейците ги добавят навсякъде. Просто защото те не консумират кашкавал, сирена и калцият го извличат от други продукти. Това е уникално вкусно. Продължаваме нататък. Ще опитаме ето това. Едното е согаринамул, а другото е чинамул. Добре, ще проверим в речника и когато обработвам видеото, ще изпиша на екрана точно как се превеждат на български, ако разбира се намеря точния превод. Това има много близък вкус на коприва. Не знам дали е коприва, но листата са по-грапави и на вкус леко долавен вкус на коприва. Това тук, от тази страна, по принцип се слага, когато корейците правят кимпап или суши, както го наричате на български. Тук в Корея сушито се нарича кимпап. Тези оризовите ролчета с водорасло. И вътре, като съставка, корейците слагат ето тази трева или стебло на нещо. Има много специфичен вкус. Не казвам, че е гаден, но е странен. Специфичен е. Стеблото е меко, защото е сварено. Да, ще се опитам да го преведа на български. Става и като салат. Яде се. И това, предполагаме, е много полезно. Следващото нещо, което ще ви покажа, това е панчан, направен от коренът на растението лотос. Нека ви го покажа малко по-отблизо. Ето това е нарязаният лотос. Има такива дупчици вътре. Много е хрупкаво на вкус. Сварено е в соев сос. Затова е по-солен на вкус. Няма определен мирис, няма определен вкус. Просто се усеща вкусът на соев сос. Предполагам, коренът на лотоса е полезен. Затова и корейците го използват за направата на панчан в тяхната кухня. Мисля, че мъжът ми ще бъде много доволен. Днес ще имаме изобилие от панчан. Следващият панчан е много вкусен, поне на мен е един от любимите също. Казва се сеопокъл. И представлява ето това. Това са сушени скариди, които са направени в сладко люд сос. Лютичко. Пикантно. Както обичаме да казваме. Доста люто. Ау! Но много вкусно. Корейците, между другото, смятат, че и обвивката на скаридите е полезна. Те ги ядат с доста е люто. Те ги ядат просто ето така. Махнат е главата с обвивката. Шлюпката. Не знам как да го нарека. Но да. Вкусът е сладникав. Мисля, че е добавено олиготан.
кочучан. Още какво може би е добавено? Не знам. Доста вкусно, доста. Последно. Наистина. Ако някой път сте в Корея и видите това в ресторантите, не се плашете, просто го опитайте. Уникално вкусно е. Толкова е зарибяващо, че не можеш да се спреш. Лютото определено разяжда. Наистина последно. Край. Обожавам го. И това обожавам. Нека да... Супер, и като се зачитаят копривата. Уникално. Последно. Да. Когато съчетаете всички тези вкусове, просто става уникално. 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 Хапам една гъбка и остана комбинацията на салатите. Е, такова нещо наистина вече не сте си представили. Та-да-да-да! Какво мислите, че това? Нека да го отворим. Нека да го приближим. И пак ще ви питам. Какво мислите, че е това? Това е нещо, което корейците обожават да консумират. Мъжът ми просто ще бъде много щастлив, че съм го купила този панчан. Ау-ау-ау. Я вижте пак така по-отблизо на какво ви прилича това. Има крака, има очи. Има туловище, има и щипки. Майко мила! Това са мини рачета. Отново в сладко люд сос. Нека да го приближим. Щипката, която виси. Прави физиономи, обаче, честно казано, това е много вкусно. Това е уникално вкусно. Такъв голям екземпляр не мога да опитам, но ето тези по-мъничките бих могла да ги схрускам. Това са реално живи раци, които са били замразени. Мисля, че когато приготвя този панчан, раците се замразяват. След това се размразяват и вече се мариноват с специален сос. Има раци, които се мариноват в соев сос, но специално този панчан е приготвен от сладко лютив сос. Ядат се и щипките, и тялото, и черупката, и краката. Добре. Аз ще опитам едно съвсем малко парченце, защото по-големите са по-твърди. Не знам дали може да видите очите му. Всъщност те са доста мекички. Сосът е доста лют. По-лют е от соса на скаридите. Вкусът специфичен. Не мога да го определя. Първо усещате супер лютото. След това тези другите ще го оставя на мъжа ми. Не е лошо. Не е лошо на вкус. Не знам, корейците наистина мислят, че и шрупките са доста полезни. Затова ги ядат така всичко заедно. Тъй като са накиснати в сос, те са доста мекички. Пък и рачетата са доста мънички. Затова и шрупките им са доста меки. Опитах едно. Мисля, че е достатъчно. Мисля да приключа видеото до тук. Надявам се да съм ви показала нещо интересно, нещо необичайно от корейската кухня и от начина на живот на корейците. Ще се видим отново в следващото видео. Ще се радвам да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото, ако ви е харесало. Ако искате още видеа с храна, напишете ми долу в коментарите. Напишете ми също коя салата или панчан ви се е сторила най-вкусна, коя ви се е сторила най-ужасна, дали сте опитвали някои от панчаните и въобще всичко, което ви е било интересно, може да го коментирате долу под видеото. Аз нападам. Не знам дали ще остане нещо за мъжа ми.
Супер! Много е вкусно! Казвам ви чао! До нови срещи в следващото видео! Чао!